Обаче мислих, че мога да разделиме мача на две половини. Първо време, може би така, ние имахме възможност да отбележим втори гол на нашия нещастие. Не успяхме и през второто време, така малко много разбирателство отзад и нещо изпадни изравни. Мисля, че те имаха през второто време някои положения с голязан гол. Така че според мен реално мачът завърши изменение. Имате ли претенции към съдийството, защото имаше и съмнения за Дуспи, за Сави? И да кажа, че имаме претенции, не мога да върнем нищо. Това е видял сега, това е било неговото решение, така че няма да го коментирам аз.